някои от дните, като да речем вторник, националния празник, термометрите ще скочат до 17-18 градуса. Повечето от дните ще бъдат преобладаващо слънчеви, с динамична облачност, с минимална вероятност за валежи. Тъй като наблюдаваме пренос на по-топъл въздух, рано сутрин има предпоставки за понижена видимост в котловините, в низините, покрай някои водоеми, но след обедите се очертава да бъдат преобладаващо слънчеви. Такова ще е времето, останете с програмата на Нова. Тет, в хармония с теб. Кажи здравей на съседа с Милка, защото една усмивка и малко шоколад са начало на истинско приятелство. Домът започва с мечта и хората, на които разчиташ. DS Home. С нас можеш всичко. Здрасти, колега. Айде, Лъвче. О, къде сте, бе, компанията? Здравейте на всички и добре дошли!